Здравейте, пичо, аз съм Рос и продължаваме с втората мисия в Воркута, така се казва. Ело къде? Така. Забелязах, че така леко влачи играта. Имам предвид в миналия епизод, видях, че играта просто влачи, някак такова много лежерно темпо на картината и така нататък. И не знам дали ще мога да го правя, защото тук няма за намаляне на висока графика, средна или ниска графика, няма такива неща. Просто само е зададена резолюцията. Това аз съм сложил нарочно на 720. За всеки случай да не ми влачи, нали, да не сече играта. И като цяло, понеже няма голям смисъл, поне аз не намерих такъв смисъл на 1050, когато мога пускам на 1050, но по принцип няма голям смисъл да пускам записите на 1050 пиксела, защото след това така или иначе ги смалям на 720 и качеството става едно и също. И то, между другото, голяма разлика между 1050 и 720 няма. Има, но не е чак толкова фрапантна. Тъй, сега тук ще прекъсна само, докато почне самата. Така да видим кои ще са нещата. Воркута, USSR, Мейсън и октомври 6-63 година. Собаке! Каква била работата? Намалил съм играта на 40% звука, ще видя как се чува след това и мога да продължа или да увелича, защото на първият епизод беше 50%. Така, това беше засада за пазача, ще се избухне бунт явно, а не, просто ще избухне бунт, няма какво да е друго. И така, един съвсем импровизиран бой, който както виждате, така бой! Ох! О, Сергей, къв си ти е! Ей, юрод! Ей, я ми помисля конче! Е, бах ти, изурда! Анабол! Да, дето им вика триот. Но този Сергей впечатлява с физиката си. Това не е възможно, бе. Бродърс. Сергей. Призънър. Охо! Добре, бе, какъв е този мутант, бе? Мото този мутант някакъв. Така, взех си пистолет. Сега от зомби мода поне мога да играя.
Охо, няма да стане така. О, аля, е, остегове, куче! Мисля, че Black Ops има за мултиплеер. А, да, да има. Освен... зомби мода. Ето съм добър, бе. Ето съм добър. Мале, там не знам как ще се справим с картечното гнездо, че е скано. А между другото, само да кажа... очаква се... Очаква се да играя, да започна серии на Call of Duty 2. Така поискаха поне и за доста добро решение, защото Call of Duty 2 е една от най-интересните и класически игри изобщо. А така... определено много добър... много добро предложение. И се чуя дали да го сложа в подзаявка, не просто като отделна поредица. Аз мисля, то ще си е поредица, но не знам дали да от преданието подзаявка, тъй като... виж, ай, ако слушаш ти, който ми предложи за... който ми предложи за Call of Duty 2, ако искаш да е от подзаявка, напиши си я пак в темата, която е в групата ни. Ами тук какво има? Малко не разбрах. О, е! Да, тук е нещо подобно на Молотов. Е, добре. Мерника ми доста добре всъщност. Така. Отолу. Така, да си довърша мисълта само. Пускай в... пусни ако искаш в темата за позаявка и да видим дали ще я сложа там или тук. Защото игрите, които са в позаявка, са доста и... по-добре е да кажете... по-добре е да давате това своите предложения в позаявка, защото... ако... хю! Само ли какво е... какво трябва да направя, че малко се разсеях. Предаването е ново и ще има сезони. Например, но не мога да кажа колко сезона ще има по заявка. И това, което вие по принцип искате да видите в... темата, коя игра искате да видите, е отделно. Искам само да го кажа това. В по заявка може да... решите това какво искате да видите точно от играта. Може би, може да искате да видите само 10 секунди от играта, разбирате ли? Може да искате да видите някой мацка от самата игра, нали? Примерно казвам, не че трябва да искате това. Ихи! Айде! И това е. Сега продължаваме тук, нека да видим какво ще стане. Бягаме от затвора. О, фак, фак! Бягай! А, бягай, брат! О, той как ме закрещи, бе! Леко е, брат. Брат, внимая, брат.
Go, go, go! В СССР сме, само да кажа. Бивше СССР. Сега не. Аз що не мога да легна? Поне не ме убиха, нали то това е. Но защо не можах да легна само? А, дявол, нещо съм се закрещил. Аре, Резнов. Ох, така не трябва да решам, май. Ето го, Сергей. Не де! Сергей умря. Този анабол. Не, аз съм много здрав. Той сигурно има към 2 и нещо. И тежи сигурно едно 200 кг. Ама мускули. Жалко за Сергей, наистина. Така, що използвам още с пушка, не мога разбера. Аз взема едно калашниче. Стане така явно. Падай. Падай, собака. Предполагам, че от тук ще дойдат, затова мятам. Оле-ле, дръж се, бой! Опа, тук... О, това беше лошо. Чекпоинт. Ай, дай са. Ела те. О! О! Фак! Фак! Това не го чаках. Първото ми умиране в играта. Поне не, надявам се да не е като тройката. Начинът за минаване тук е вие ясен, нали? Хедшот, хедшот. О, прегря!
Охо! Но определено има голяма разлика между Call of Duty Black Ops и Modern Warfare. То май изобщо има като цяло разлика между Modern Warfare и изобщо поредицата, не само тройката. Но нормално повече екшън, повече модерни оръжия. Тук интересното е, че като стреляте вътре в стаята и избухва стаята самата, явно. Малко тъпчко. Аре! Тук малко рам, стил Рамбо, ох, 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 ох. Аре? Олеле. Някакъв газ използваха, обаче не разбрах какъв. Тир газ. Сълзлив. Не знам как се наричаха тези, точно как се наричаха. Сълзлив газ. Не мисля, че беше точно така. Матор? О, някакви мотори. Оле-ле! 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 Чакай малко, мале, как се управлява това нещо? Както? Оле, как глична играта! Омага! Как грешна играта! Това е невъзможно. Ужасно управление. Тук автоматично си ги стреля. То е готино. Охо! Охо! Айде, аз ще умра сигурно. Дай. Е, сега ще стане забавно. Някой друг? Охо, това. А! Аре!
А, добре. Това беше вече с следващата си мисия. Продължаваме в... по-точно, не знам, когато имам време, ще пусна третата мисия. Чао. Awesome! I came to pay. There's a price to pay. Time for you to get down on your knees.